Здравейте, добре дошли на втората вечер на 11-я фест, Джобен фест. Тази вечер ще е малко по-спокойно вчера и сигурно доста по-спокойно от утре, когато ще има голямо парти. Голямо, не знам, но парти. По случай нашия юбилей 5 години и Джобен фестивал. Така, по традиция започваме с изложбите. Така, сега ще... Какво? Ники да кажем. А! Какво преди това е? Ники искаше и кажа. Айде да кажем. Така ще не успя да открия. Яйц, откри постфактум. Така, да, думата на Николина Богданова, директор на Ателия Пластелин, да каже няколко думи за откриване вместо вчера. Да. Здравейте, много се радвам, че сте тук. Отново има редовна публика, което е много приятно. Има и нередовна. Има и нередовна. Нови хора. Много се радвам, че сте тук. Наслаждавайте се. Аз съм тук.